Your sunrise to me, heartbreaking paradise. I need your light. I wish I could have some more. I'm throwing dice to win. С театър съм се занимавал. Имам театрално образование. Нямам образование нито в музиката, нито в рисуването. Самото рисуване, аз съм го усещал често като медитация. Някакво излизане от контекста и влизане в друг свят. Аз никога не съм се опитвал да бъда провокативен. Мен просто ме вълнуват неща, които хората малко им излиза извън рамката. Всеки артист има някакви граници и тези граници непрекъснато се менят. Не знам дали ме интересуват толкова границите, просто някакви нови територии. Ми е интересно да се движа в пространството на изразните си средства. Имам по-малко скруполи от повечето артисти, които познавам. Това им помага да си разширявам езика, на който говоря като артист. Едно дете живее в някакъв свят, обграден с някакви неща, които на пръв поглед са познати и има някаква повторяемост. И това дете и този човек се опитва да създава някакви нови връзки. Предполагам, това е бил удобният момент, като съм бил на 12-13 години, да попадна в театралното училище. Усещах вече, че много ми е интересно да си играя с обвивката на нещата. Моята собствена идентичност беше поставена под въпрос, чисто полово. Аз не се определях нито като момиче, нито като момче. Бях нещо смесено. Като себеусещане, което ми създаваше много проблеми. Аз много си играех още от тогава с езика на обвивката, с това как изглеждам, как комуникирам, как се обличам. За мен тази нормалност беше като проблем. Трябваше да има някаква неочакваност, непознатост, нещо дори извън човешкото. Дрехите са били външния вид, аксесуарите са били това, с което съм разполагал като инструмент, като език. По-нататък вече съм се научил да работя и с други елементи. Аз бях много телесен. Тялото беше основният инструмент. Той беше музикален инструмент, той беше хореографски инструмент, драматургичен, разграждаше, деконструираше, конструираше. Рисуването се появи точно тогава, аз почнах да рисувам, но в момента, в който усетих, че с рисуването мога да изразя неща, които не мога да изразя по никакъв друг начин с тялото си, например, беше, мисля, че 30 годишна възраст съм бил. Когато започнах да си рисувам на едни малки листчета, тогава осъзнах, че има и някакво друго пространство, което е абсолютно необитавано от мен и мога да покажа неща там, които са много адекватни с вътрешният ми свят, които няма как да ги покажа с тялото си. И започнах да ги поствам в социалните мрежи и професионални художници много силно реагираха на тях и много се кефаха. Това ми даде мотивация да опитам на по-големи неща да рисувам. Where do you go, dear? Where do you go so late? You want to disappear. You better stay. You better stay. Where do you go, dear? Where do you... Трябваше да намеря някакъв начин рисуването да бъде част от сцената, понеже мен сцената беше най-важното място. Така всъщност започнах да рисувам сексуалните картини. Избирах рандъм образи от Google, проектирах ги върху бяло платно, взимах си очертанията на героите вътре и усещането ми е все едно се танцува с някаква сценична изява рисуването. Но самото случване и общуването с платното, с боите, аз рисувам с пръсти в повечето случаи. Цялата тази динамика в общуването с цветовете и течностите, тази физическа интимност, която е почти сексуална, определи резултата. Мога да си позволя да бъда художник, само ако това е част от сценичната ми работа. Ако прекалено ценно стане това, което правя, тогава не ми се получава. Трябва всичко да е много рисково, бързо, експанзивно, подсъзнателно. Мисля, че само тогава имам такава връзка с тази част от мене като визуален артист, която на мене ми е интересна. Аз тези неща съм ги влачил с мен, те са стояли в някакви складове, някакви мазета, тавани, багажници на коли. Те са част от някакъв багаж, който аз влача със себе си в пространството.
че е важно да има някакви норми, не само за да се нарушават, ами за да може да се дълбае в дълбочина. Не е важно колко голяма е палитрата ти, с малкото, с което разполагаш, нали, какво се случва и какво можеш да случиш. In the morning I woke up, dear, hearing voice within my ear, telling me the words I can't forget. He said and I will lose my love today. Аз съм невротичен като характер и много бързо се отегчавам и имам проблеми с концентрацията. Мисля да запазя фокус върху едно нещо. И когато нещо също ми стане прекалено ценно, прекалено свещено, аз имам някакъв механизъм да се опитвам да го омаловажа. Винаги съм смятал себе си като някакъв способ, машина за производство на култура. Много тъпо звучи и ще работя в невидимо Министерство на културата. Това е някакъв способ да загубиш идентичност, да се превърнеш в някакъв произвежда култура. Без значение дали е ниска, висока. Непрекъснато аз изследвам кое за мен е станало прекалено високо, за да мога да го принизя, или кое в средата е станало прекалено високо или ниско, за да мога да му смена позицията. Очевидно в работата ми много е важно да присъства и този пласт на некултурност. Просто запълваш някаква празнина, някаква забранена част от разговора. In the morning I woke up, dear. Аз дълго време не съм го споделял заради това, че не исках работата ми да се разглежда през тази перспектива, да се чете през HIV. Защото аз работех с кръв, но работех с кръв не заради HIV, аз работех с кръв преди да имам HIV. И за мен кръвта беше много важна част от театъра. Другата причина беше моите родители. Не бях сигурен, че те са готови да живеят с това, но всъщност се оказа, че прекалено много съм се притеснявал. Няма чак такъв проблем с това. Дори напротив. Българската картинка, това доста липсваше. А и за мен беше важно аз да го артикулирам това, а не някой да го артикулира вместо мене. Don't be the bastard of me and keep it quiet. Всяко едно криене, нали, продава някакъв страх, някакъв вид страдание. Аз не искам да живея в страх и в страдание от това, че някой нещо ще разбере, че някой ще ме съди за това аз какво правя, как живея, какви са моите избори. Аз смятам, че моите избори са свещени, защото са си мои. Никой не е потърпевщ от тях. And now I'm waiting for the special moment, the moment you say that you go. And now I'm waiting for the special moment, the moment you say that you go.